сестри, днес отново е време за молитва. Нашият Господ Исус Христос казва: Елате при мен всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Нека да се помолим. Милостиви Господи, ето в този сутрешен час ние заставаме заедно в Твоето присъствие и се молим за Твоето благословение. Молим Те да прости всички наши прегрешения, всичко, с което сме Те наскърбили, всичко, което ни отделя от Теб и ни пречи да използваме правилно всички Твои дарове. Молим се, Ти да ни изцелиш и да ни привдигнеш. Молим се, Ти отново да ни привлечеш към себе си. Молим се, Ти да говориш на всеки един от нас Твоите думи на вечен живот, които изцеляват и привдигат. Думи на надежда, думи, които ни вдъхват отново купнеш да Те следваме с цялото си сърце. Господи Боже наш, благослови този наш ден и ни помогни във всичко, което вършим, във всичко, което говорим и мислим, да отразяваме Теб, да действаме и да говорим според това, което сме научили от самия Теб. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Нека да чуем откъс от Евангелието според Матей, 8 глава от 23 до 27 стих. И когато влезе в една ладия, учениците му влязоха след него. И ето в езерото се надигна голямо вълнение, толкова силно, че вълните заливаха ладията, а той спеше. Тогава се приближиха, събудиха го и казаха: Господи, спаси ни, загивам! А той му отвърна: Защо се страхувате, маловерци? Тогава стана, смъмри ветровете и вълните и настана голяма тишина. А човеците се чудеха и казваха: Какъв е този, че и ветровете и вълните му се покоряват? Амин. Нека да чуем и размишлението за днешния ден, четвъртък, 9 април, от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна. Когато бях на 10 години и за пръв път се качих на самолет и заспах по време на полет. За моя изненада, кацането не беше много леко. Събудих се, изпълнена със страх, пише авторката на днешното разсъждение, изграбчих ръката на татко с усещането, че ми предстои сигурна смърт. Той ме погледна и каза: Спокойно, всичко мина. Аз си отдъхнах и започнах да се любувам на красивата гледка. Когато си спомням тази случка, се питам дали учениците на Исуса се чувствали по същия начин в разказаната в днешния прочит история. Езерото се вълнуваше, а Исус спеше. Когато го събудиха, той ги успокои, както татко ме успокои в самолет. После укроти бурят. Учениците бяха поразени. Понякога се чувстваме, сякаш живота ни е пълен безпорядък. Бъркани сме, разочаровани сме, губим надежда. Но дори когато мислим, че сме изгубени, можем да се успокоим, като си припомним, че Исус е с нас и ще ни избави. Нека не се страхуваме, когато не усещаме почва под краката си, а да се обърнем към Исус, който може да успокои всяка буря. Господи, помогни ни да се държим за Теб, когато нямаме почва под краката си. Напомни ни да извикаме към Теб в бурята. Амин. А мисълта за деня е: когато устоите ни са разклатени, ние можем да извикаме към Исус. Нека да се помолим. Господи Божи Отче наш, ние Те молим от цялото си сърце да обгърне своята църква с милост и да я избавиш от всяко зло. Молим се да я подкрепиш и да я пазиш чрез Твоето свято Слово и таинствата и да я изпълваш с Твоята любов. Молим се
Ти да благословиш нейните служби и дела. Ние те молим, чуй ни, Господи. Бъди с тези, които са преследвани поради Твоето име. Разпростри Твоята църква на целия свят, така че благата вест за Христос да се открие на всеки. Доведи ги от краищата на света в царството, което Ти си приготвил. Ние те молим, чуй ни, Господи. Господи, дай мир на целия свят и нека справедливост и честност да царуват на земята. Молим те, погледни милостиво на нашите семейства, училища, за да се възпитават децата в страх от Бога. Ние те молим, чуй ни, Господи. Пощади нашата страна от беди и разрушение. Нека земята дава своя плод. Благослови нашия труд и помогни ни да служим един на друг. Ние те молим, чуй ни, Господи. Ела, Господи, при всички, които те търсят. Бъди с тези, които са в опасност и изпитание. Бъди с бедните, самотните, потиснатите, с болните и умиращите. Ние те молим, чуй ни, Господи. Помагай ни през целия ни живот и ни подари благословен край, когато дойде нашия час. Ние те молим, чуй ни, Господи. Амин. А Бог на всяка благодат, който ви е призовал в своята вечна слава, чрез Христа Исуса, ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими. Нему да бъде господството до вечни векове. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.